Здравейте хора, добре дошли отново в канала на Стефката BG. Днес ще играем с Никола. Здравейте хора, аз съм Никола, имам канал в YouTube, казва се Ник Гейминг, абонирайте си за него. Днес Стефки ще си онлайн, ще си офлайн. Нещо ми е бъгнало. На мен трябва да ми презарежда, нищо ще е бързо. Нещо играта бъгва. И така. Окей, готов си зарадил. Добре, днес ще играем на Brawl Ball и може да сменим и на Wipeout, защото има нов терен. Да, Стефки да играме на Brawl Ball, защото сега ще взема човече и ще ви кажа какво ми се падна. И аз взех, сега ще взема това на много. Окей, I'm ready. Чакай, аз ще избера Мортис. Не, Стефки бъди с Биби. Добре. Нека си пусна дъвката и ще млати по всичките, може би, ако я пуснеш правилно. Окей. Да, на Биби е много странно. На Биби супер е хипер странен. Да, пуска балон гигантски. И минава точно където там не трябва да минава и убива всички. Нали? Не трябва да минава. Нека е супер. Ох, не знам, що пускам се топин. Оп. Примерно, без да искаш си пускаш супера и накрая убиваш някакъв. Аз пък почти убих. Аз тук си ги млата всички. Дай ми топката! Не, няма как. Да, бе, то ние имаме... То всички имаме някакви огради и супер огромни. Виж, аз убих тази тука. Уи, нави топки, бе. Това ме уби. Спинчо, бързо, мятай супера. Не, защо завря топката си там, бе? Нищо, сега се трепа в сърце. Почти го уби. Бум. Аз ги трепах. Супера ми не направи нищо. Аз не направих двама. Аз убих двама вече. Дръжиш топката. Ние победихме, защото аз убих двама. Да. И те родиха, което се тъпо. Не, защо не щупи тука? Защо не щупи тука? Нали? Виж какво ги поправя. Дръж. Йей! Първата игра ще имаме победа на бас. Ох, тук дойде танката. Слабачка. Това вече не е слаб. Да, изключва, отрепай го. Той си е досъл. Нахълсва се. О, не! Да, това не е, да, айде. Ох. Тук няма как да победиме. Дойде с тебе, има как, обаче този човек не се трябва пази. Да. Пусни си супера да ти убиеш. Боже, той направи път към нашата врата. Защо ти това, бе? Не ще ти я поклонинга, защото не се прицелвам сега. Ама, да, той е много слаб. На ти, бе. Не губиме. Не. Добре, айде, аз ще играя с някой друг, защото това не е добър близо. Стефки, дай, аз съм с Биби. Може ли? Добре. А ти бъди с Едгар. О, с Едгар ги правим нищо. Или не, по-добре да бъдеш с някой, дето фърля. Дайнамайт. Чакай. Някой, който фърля. Дайнамайт с гаджета му, дето ги замразява се едно. Да. Той ме днес. И Star Power, където като хвърли бомбичка и седи на нея, подскача. Да, знам. Стичо? Да? Ти метнеш бомбичка по някакво и тримата, ако са на едно място. Аз тя при тях ги цепа заедно с нашия Леон. Добре, не. Тя се вълшва. Тапа! Гледа са. Я споко. Отивам. Чакай, закривайте ме, за да щупа към тяхната врата. Стичо, Соня, това аз умрях. Добре, аз направих път към вратата й. Окей. Сега хвърлям направо и вкарвам. Супер!
добра игра. Сега ще изчупа още повече. Те ще ти казах, че трябва да се използва. Добре, не умрях някакси. Не стигна. Да, ама нищо. Не, и изтрепаха ни. Аз Добре, че той Апоко не знае какво да прави и хвърли топката настрани. дори не знам кога съм си пуснал супера, но добре, ето, вече знам как. Не, сега сигурно ще ни вкарат. Напротив, няма. Тя метне топката към оня. Към партньора. Аз имам да убия Поко. Не забивай. Ела тук, бе. Аз не удара на Поко и това умира. Не, готови ми балон. Да, то ми бие по 2700. Знам. Тя ми щупиха вратата. Аз оцелях. Не, умрях. Че аз успях да заведа топката надалече с моя супер. Добре. Окей. Някъде там? Я, само бе. Къде ми балона? Не. Окей, балона ми нищо не направи. Но пък след 20 секунди, ако ние... Гати, как се закупва? И аз се чуда. Буквално във ъгълчето. Гледай повторението. Имам човече, падна ми се рея. О, не, тъпо. И на мен рея. Възможно ли е да ти се падне Леон от рея? Не. Да, знам. Окей. 24... как се наричаха такива за героите? Окей, на мен се паднаха кони. На мен... PowerPoint-ове, да. PowerPoint-ове. Айде играм на iPad. Добре, ще ми искаш. Дай още една игра на Brawl и после на iPad ще играме. Добре. Как те гледам само да се пише венди. А вие хора в коментарите пишете кой е по-добър и предложения за игри в Roblox. Ако искате да става в Brawl Stars, може да... Аз знам отговора кой е по-добър. Аз тук убих двама с моите балони. Ама добре, тая, как има най-новия скин на Емс, като той още не е пуснат? Нали? Това не е най-новия скин. Ама верно, това си е супер сел играч. Най-вероятно. Това няма друг. Не, тия почти ме отрепаха. Аз убих Емс. Не, оня прямо щупи половината от нещата, които ни предпазват. Добре, може да прямо да е толкова слаб. Чао! Аз буквално оставих да ме убие, защото буквално под мен имаше една бомбичка и помислих, че ще скоча, ама го убие. Каква бомбичка? Толкова си щупи вратата, наша добре, че е мега добър. Добре. Айде, ела тук, бе. Ела. Убий ме. Добре, да явно не е. То на мен ми бъгна играта, за това извинявай. Нищо. Не, ти бъгна. Ела тук, бе. Айде, не се справя тук. Не се го. Той ме уби. Там и моля ти се уби. Нямаше как, Нинджа го победи. Вкара. Да, Гати Нинджагото. Сигурно защото го убих просто. Добре, айде вече да играме на Wipeout. Аз тук мисля, взема Piper. Добре. Аз задобрях с Би, между другото. Аз пък задобрях с Гром, той е доста добър. Ама той бяха постоянно някакви топки. Особено с гаджета му дай твой по 3 наведнъж. А ти взима само един удар. Нали? Какъв е то целуни? Това не спре. Хора, видяхте ли му името на този човек? Кисю. Ама какъв е този Спайк, който има някакви роботи в устата му? Роботи в устата му ли? Да. Окей, бе, какво Това ще умря.
Не. Той скойк не знам как ме уби. Аз тук използвам някакви хакове, май. Питам се да използваме то хак, да ги оцелят с 3 топки. Ти да оцелих ги с 5 топки. Финито. Да, то Байрон няма ли да спре да го максва? Добре, дано Бел да го убие. Аз убих двама. Не. Айде. Убихме. И тримата с Течо бягали зад мене. Ама тая как го уби Скуик? Аз го убих Скуик. Знам ли за другото? Аз се убих Байрончо почти. Не спях. Нищо. Не успях да го оцеля. То се вижда, има една зона, дето си бавен. Да, аз опитах да оцеля Байрон с гаджета ми, за да го убия. Има убитени. Защо бе? Аре бе нашата, прави нещо бе. Нашата не прави абсолютно нищо. Освен да краде килове. Май, не знам се. Не съм сигурен, не ми пука. Ела сега. Браво! Айде! Човек, ние ги смазахме. Аз съм бавен тук. Не. Тек в помощ. Аз не искам да умра, ама... Убихме ги. Човек, ние ги смазахме. Обаче умрях. Ама 2 бомбички буквално бяха в мене. На пените и на Скуик. Ти ги смазаха тотално. Обаче, аз тук лекичко помазвам. Всъщност не лекичко, то аз направих повечето. Съжалявам, просто не се съжалявам. Добре, това как не би? Не губиме. Не пребивайте. Моля ви се. И не иска да оцеля тебе, иска да оцеля тая. Да, знам, ама човек те почти ме оттрипаха. Сега пешите, ако си пусне, аз ще съм там. Окей, не съм все още. Но ще умра. Пуснах си супера за нищо ли? Кога аз сега тук ще се бия, вижте. Ладно, 2 кръпне! Аз избирам Скуик. Аз пък взимам някой друг, не знам. Пайпър. Да, ама аз съм който с Макс. Да, най-добре да взема Пайпър. Или пък да взема или Ив, РТ. Мисля, че аз изберам герой. Ето как не забеляза най-далеч стрелящия герой. Ето. Пари Синко. Той е доста готин герой. И е доста добре прицелващ се. Особено с гаджета му, дето пуска навсякъде топки. А пък на мен от Митик човече ми се падна спрея на Рико. Така е малко. Окей. Тъй се съжалявам за гласовете, ако ги чуваш. Не, аз не чувам нищо. Виж топчета, за това ми е спрея, който получих от Митик човече. Аз убих Егър. Извинявай, че ти го откаранаха, но помислих, че ще дойда близо и ще те убие. Нищо. Аз някак се отделих Егър отдалеч. То много. Да, Кой те убийте да го ланшотно? Никой не ме убива мен, аз не съм умирал. Браво, бе! Ела да отрепаме Егъра. Ние направихме дабъл кил. Така е. Тук май в храстите има някой. Да, и аз така смисля. Виж като дерат стената какво става? Точно убия един, ама ти го отрепа после. За което се нас. Така. Аз тук Басата! Не успях. Добре, той е брал на него, Рикото. Значи толкова да мазне скрол. Браво! Ама Никола, как го правиш, бе? Ами лесно
човек, много е лесно. А то е много слаб. Аз съм много силен с Пайпър, ти какво си мислиш? Аз всъщност не съм много силен, де. Исках, ама аз избрах спам нещо Пайпър. Сериозен ли си? Да. Ама ти сега, в сезона на следващия герой ще дава бро паса не по 75 кредита, а по 95. Това е ясно, обаче искам само да ти кажа нещо. Може ли да питаш хората, кой герой да си избера, за да събирам за него? Уилоу, Стара, Джин или Спраут? Аз събирам сега за Уилоу, ама искам да ми пишат в коментарите с кой да съм. Добре. Пишете хора, вие го разбрахте май. И така, добре. Аз мисля, че най-добре е Уилоу. Как ти ми каза? Аз не събирам в момента, ама все пак съм на 21 хиляди купи и нямам Тара, което е малко странно. Не, ти имаш Пайпър и Би. Не, това е много зле. На мен ми се падна пикбокс само. Биг Бокс. Пик. Само когато имаш още боксове. Това ти аз пусна гаджета. Давай, първата стрелята на Не. Тая Би има жил. О, не! Лашот! Не, оставиха на 92. Убия. Хайде! Дори не знам как се убих. Гледай. Гледай как го пусна. Няма как. Аз също помогнах, нали? Ама аз я отрепах като цяло. Бягай от мен. Добре. Не! Супер, толкова ли съм взе? Окей, човек ние свършихме цялата работа. Нали? А то края абсолютно не съм. Убих един. Браво. Така? Как дубъл кил? Един кил. Човек, почти. На кой съм беше дала? Не, нашия канал е най-слабия на света. Аз съм те платъката. Добре, ма там начата. Нашия е гати слабия. Так? Браво, Наша! Не, разпети не умирай, моля ти се. Я се лошо. Лапча, ви ми 3060 димич. Що? Ти умря. Окей, нека да забравим тази игра просто седно. Аз мисля да играя с Би. Наду, искаш ли? Не, да, карта, не знам колко е хубава. Бъди на лайпа, че играем още само една игра. Добре. И тогава видеото ще свърши. Добре. Айде. Само Бел. Избрах на това, който най-далеч стреля от моите. Между другото тя има един гаджет, дето е безкрайно дълъг. Да, извинете само. Така, извинете да гласа. Стефи, айде движи се, моля ти се. Да, се движи. Манди. Не. Стефи, махни се от мене най-добре. Аз не мога да оцеля абсолютно никой от тук. Аз си издадох в този момент. Аз виждах само в патръмката. А то са казват. Не! Бе! Буквално ставих двама на 100 кръв. Буквално мен ме лайншот на Пайпър. Мен ме лайншот на Пени. Пени? Да. Човек. Мен ме се шут на Пени. Не, как? Да умреш. Не. То ръб села да се глупее по нас. Юпи! Кил!
Алелуя! Там има бело. Ей, там е... Ела тука. Да. Обичам втори път. Добре. Добре, че съм живо. Не, няма живо. Не. Повата ман. Братове, може ли да биеме? Има много малък шанс. Обаче все пак е възможно. Освен ако нашата мана не дай толкова зле, че да умре. И да. Не, защото... Накрая ти умря. Нищо. Окей, чакай малко, ще игра с някой друг. Това ще е цялото видео, Никола. Окей, чао! Чао! Абонирайте се за двата канала, ударете лайка на това видео и с камбанката да получавате известия и от канала. Да. И това беше всичко от нас, хора. Чао!